Стилна, красива прическа в домашни условия само за 3 минути. Ето какво правя, за да я постигна. Използвам четка, гел и лак с силна фиксация, след което започвам с гелът, който нанасям по основата на самата коса, отгоре и отдолу, за да може добре да загладя косата, и започвам да преглаждам с четката, като виждате колко внимателно и старателно искам всичко да е прибрано на конската опашка, по този начин, за да няма никакви хвърчащи косички. Хващам след това с ластикът, който има една шноличка на самият ластик. Нямам идея откъде съм си го купувала, много е стара момичета, но специално за този тип прическа ми е любим. Стои много елегантно, след което, за да мога да прибера останалите бебешки косички, които със сигурност